Освободиха кмета на град генерал Тошево под парична гаранция от 10 000 лева. Валентин Димитров е обвинен за попълване на документи с невярно съдържание. От БСП, чийто кмет е Димитров, заподозряха политическа атака преди местните избори. Настояха, че той ще е кандидатът им за трети мандат. Валентин Димитров е първият арестуван кмет по искане на Европейската прокуратура. Да видим обобщението от новините сега. Още преди да изтече 24-часовата мярка на кмета на генерал Тошево Валентин Димитров, от местната структура на БСП и негови симпатизанти излязоха на протест в негова защита пред полицията в Добрич. Сградите са готови много отдавна. Жителите, които живеят в тях, са доволни. За мен това е политически театър. Преди две седмици бяхме предупредени, че може да се осъществи такова нещо. Малко преди 10 часа кметът излезе от ареста, първоначално без обвинение. Здравейте, защо ви арестуват? Не коментирам, благодаря. Благодаря. Повдигнаха ли ви обвинение? Не коментирам. По-късно отново се върна при разследващите и излезе вече обвиняем. Наложена му е парична гаранция в размер на 10 000 лева. Кажете за този проект, защо той попада? Не искам да коментирам. Благодаря. Чиста ли ви съвестта, че... Бъдете живи и здравен. Така като ма гледате, чиста ли ми съвестта? Предоставя ли сте? Спа спокойно. Обвинението за... Казвам най-общо за... подаване на неверни сведения пред сертифициращ орган и получаване на средства от европейските фондове. Според Европрокуратурата по проект за саниране, кметът подал невярна информация за строително-монтажни работи, които не били приключили. Става дума за отпуснати 330 000 лева. Неверните сведения се изразява в представяне на протоколи за приемане на строително-монтажни дейности, които реално не са били извършени към датата на съставянето и подписването на протокола, както и в представянето на позитивен акт за установяването годността на строежа, което е основание за изплащане на парите към датата, сградата е била завършена едва на 30%. От общината отказаха да обявят коя фирма е била изпълнител на проекта. А по наша информация, това са реконструираните блокове. 2016-2017 не е година, ако са го санирали, по което пише, нали? Ние сме доволни, топло, всичко е хубаво вътре. В защита на кмета се обяви изпълнителното бюро на БСП, което го издига за трети мандат. Категорично подкрепям извода на изпълнителното бюро на БСП, че това е предизборно мероприятие, което надали ще успее. Разследването по случая продължава. Тихомир Безлов, старши анализатор в Центъра за изследване на демокрацията на пряката линия. Господин Безлов, това предизборно мероприятие ли ви изглежда да бъде? Европейската прокуратура дали ще се занимава с нашите местни избори тук, с нашата кампания, за да очерня един или друг кандидат? А питам ви, защото чухте какво каза професор Румен Гечев в видеото от снощи и всъщност каква позиция представи БСП вчера? Специално едно от нещата, които се пази Европейската прокуратура е да политизират обвиненията. Виждали сме много такива кметове, които са обвиняеми и в случая от нашата прокуратура и съответно обяснение, че причините са политически. Това, което чухме като контекста на обвинението ми се струва традиционно за местните проекти. Там обикновено има точно такива проблеми. Сега, доколко прокурорите ще успеят да докажат, че има престъпление, ще видим. И нека да не коментираме, понеже ние знаем само единствено, че Европейската прокуратура и какъв е случай. Случая как ви звучи? Като какъв мащаб? Дайте да разсъждаваме на това. Европейски средства, това обаче голям мащаб ли европейски средства са? Не казвам, че когато са малко средствата, не трябва да има правосъдие, ако има нарушения, разбира се. Това те първа ще се установява и ще се доказва дали има или няма. Презумпцията за невинност си е на лице. Въпросът е, какъв е мащаба на това обвинение? Това, което знаем е като проекти с европейски фондове, това е, бих казал, един доста малък, не от най-малките, разбира се, проект на локално ниво.
Сега защо е избран той? Обикновено прокурорите логиката им е, че имат доказателство и смятат, че ще могат да съда да докажат. Обикновено големите проекти, където няма доказателства, нали, или има някакви други съображения, там обикновено не се повдигат обвинения. Имайте предвид, че Европейската прокуратура разследва с български следователи или разследващи полицаи респективно и повдига обвиненията пред български съд, български съд решава. Възможно ли е, да, възможно ли е, друго се замислих, Европейската прокуратура да бъде подведена с сигнал, който идва от нашите служби тук към нея или не? Ами все пак това са български прокурори, те си знаят, как да кажем, тук кухнята. Те не са паднали от Луната, от Германия и така нататък. Те са си от, нали, български прокурори, знаят нашата реалност. Работили са с български разследващи полицаи и следователи и знаят как могат да ги... Освен това, вие, доколкото разбирам, става дума за документи. Вие виждате тези документи, има ли ги, няма ли ги. Вероятно има одити. Вероятно одите сте се показали, да кажем, че в момента на проверката, когато би трябвало проектът да е привършен, той практически не е завършен. Тоест, струва мисля, че вероятно там съответно аудиторите са се подписали. Това ми е предположението. Тоест, има достатъчно документи, съответно един опитен. Според вас не ви звучи като да е подведена Европейската прокуратура от наши разследващи? Да, не мисля, че да. Първо, нали, не мисля, че би трябвало да, нали, че би е подведена. Второ, не си мисля, че е някакво политическо усилие. Сега възможно е, ще видим нататък, защото ние знаем, очаквате че... Очаквате ли още? Много... Така да ви попитам. Очаквате ли още? Стила на Кьовеши, който го знаем от Румъния, тя там се опитваше да прави политически баланси. Примерно, дига... да, и всъщност имаше много проблеми с нейните баланси. Едно от нещата, които се случи, тя обвиняваше както от социалистическата партия. Тоест, намира нарушения и в едните, и в другите. Да, и двете страни опитваше се да прави баланси. Да, друг е проблема, че начина, по който работеше така румънската прокуратура и постигна тези многобройни присъди, беше в една много специфична ситуация, в която тяхната контрразузнавателна служба беше събирала десетки години материали по закона за сигурността и в следващия момент те ги преобразуваха в наказателни дела и имаха, освен това имаха много силна възможност да притискат свидетелите, като им обещаваха сваляне на обвиненията. Разбрах. И това предизвика огромни проблеми в Румъния. Накрая, включително партията, която я издигна, се отказа. Имаше такива скандали, наистина, но връщам ви пак на... Така, че... Очаквате български още случай... обвинения? Да, очаквам вероятно, че ще има други политически формации. Ако следваме тази логика. Добре, да видим дали това ще се случи. А имате ли представа какво се случва с проверката на прокуратурата отново за Европейската, говоря, по отношение на ремонта на жълтите павета? Защото аз нищо не чувам. Там очаквате ли разлижване? Не знам, там имаше, да, имаше също заявки, че ще има повдигнати обвинения. Предполагам, че сега пак имайте предвид, че трябва да имате документи, трябва да имате доказателства, там свидетели, дори СРС-та, да кажем, за да сте сигурни, че ще ви издържат в съда доказателствата. И имайте предвид, че все пак това е една институция, която тепърва тръгва да работи. Тя изключително се пази от несполучливи процеси. До момента, както виждате, при тях има преди всичко споразумение. Тоест, те нямат някакъв ярък случай, който да са
реализирани. Добре. Господин Безлов, финален въпрос по друга тема, но се възползвам, че сте в нашия ефир, защото вчера стана ясно, че общо 15 директори на областни дирекции на МВР са извикани, забележете, на среща с вътрешния министър Калин Стоянов и са били помолени да напуснат. По информация на Нова, сред помолените да освободят постовете си са шефовете на дирекциите в Бургас, Варна, Добрич, Смолен, Пазарджик, Благоевград, Враца, Ловеч и Разград. Били са извикани вчера в сградата на 6 септември. На тези, които искали да останат в системата, им било предложено да бъдат преназначени на 3-4 степени по-ниско ниво в йерархията на ведомството. За какво става въпрос? Веднага се позиционира въпроса, чиска ли е това в МВР, като това е въпрос, пак казвам, не констатация. Първо нека да видим 15 или 10 ли са различни числа. Чух, видях. Аз цитирам информацията на колегата ни Мариета Николаева, да, до която тя стигна през свои източници. Различни числа чухме. Сега едно от нещата, които виждаме през тези там 3 години станаха, обикновено след значима политическа промяна има много сериозни кадрови размествания в МВР. Това от 90-та година го гледаме. Богомил Бонев, Цветанов, Бойко Рашков също се прочува през 21-22. Това е общо взето след такива. Имат политически промени. Сега големият проблем е, че да изчистим, за да го изчистим изцяло. Вие смятате, че се дължи чисто на политическата промяна, т.е. застъпва редовен кабинет, в ведомствата си правят реформите, така както ги виждат новите лица в изпълнителната власт, министри и така нататък. Или защото се допуска и другото. Предстоят местни избори и трябва да се стягат районите по места да минат изборите. Т.е. да бъдат организирани изборите, да се задействат конкретни мерки. Знам ли? И в тази посока си мисли. Тази хипотеза, че изборите са важни и МВР е важно за изборите, според мен последните, не знам колко, 5 избора всъщност, доказаха, че като че ли не е много добра тази хипотеза, защото примерно от 21 година искаме ДПС, ГЕРБ да ги отстранят от власт. Имаше такива полицейски акции доста, ако си спомнят, особено в началото. Какво направиха тези МВР промени? Не много. Според мен това силно се надценява влиянието на МВР. Това вероятно беше възможно в 90-те години. Сега ми се струва, че нещата са много... Тоест политически... Според мен има има политически мотив в това усилие. Уви. И то е, станало е нормално в България, за съжаление. Тоест, ние нямаме система, която обективно да оценява полицейските ръководители. Тоест, престъпления, разкрити престъпления, вътрешната ефективност на ръководител и така нататък. Такива критерии публични нямаме. Нямаме съжаление... борд, който да полицейски, който да взима решение, кой се издига, кой се наказва. Разобрай. Имаме, да, за съжаление се оказа, че системата продължава да е достатъчно политизиране. За съжаление и времето ни приключи, господин Безлов. Ще ви очаквам обаче в студиото ни в близко време. Ще видим как ще продължи тази под въпрос чистка в МВР. Докъде ще стигне цялата тази информация. Следим, разбира се, и действията на Европейската прокуратура. Всичко това, за което говорихме с вас. Новините сега, уважаеми зрители, всички водещи теми гледаме и слушаме сега.